Трети епизод на моето оцеляване с... Ето ме, чекай да се видя. Това ето го Злати Борисов. И е тук е Робохек. Там как се казва. Чакай, стой там на спална. Имаш ли броня ти? Ма имам 48 аря. Го, видиш ли ми най-тага? Идвай. Ще ти взема точовете, ще видите. Добре. Вземи си една аренка. В печката имам ария, аз си направям една ариан броня. За вас... И на мен искам. Добре, аз имам 48. И аз искам броня и тук има 12. А в печката има изпечено... О, за мен. За зайци, да. Каква барака така? Готино. Дали ми ги взема? Печел 16. Взех 30, може да оставя другото честно. Ма дай да си направим ариан броня. Ама Аз ще го само си взема 10. аз искам броня. Ма аз трябва да си направя. О, фай всички помините, фак. Аре. Некой взел един... Не. Аз ли съм помините? Компаса за мен. Опа, некой ударих. Стигаме за... И ти за дърво. И ти помини. Вече съм тръгнал. Аз знам... Не, тук на... Къде е? Ама надолу за пещера ли, бе? Ако искате да играем на джунт мапнете. Не. Как иска звати? Той е някакво. Сега къде го играем? Аз, ако искате бъде PvP арена да сваля... Искате ли? Сега. Ама малко да снимаме и тогава. Браво. И гошо. Тя до къщата се отдам. И пана в някаква мина. То пана в пещера. Аз си копах надолу и не очаквам. Каква ферма тук? Прилеп, брат, прилеп. Те много, два. Тук каква мина, бе? Аз мога ли да ги убия? Да, само го фрасна един път. Той бяга, той е бърз. О, брат. Няма, той може да ме убие. Не може. Мала, аз знам българите за точно. Аз взехме бъде всички. Взехме се. Кажи, убийте. Ето как купа тук, бе. Може да е стръгнал. Забирам камик. Аз тръгвам надолу. То за всички. Та там минава с бич надолу, само че ми не е падна пола. Има пещера, да знаеш. Това искам да кажа. Гъго. И аз обичам на надолу. Злато намерих. На надолу има, значи, лави. Да го взема ли злато? Взем го за голдени ябълки. За ябълки. Фак, аз си направям бълни. Нямам много кирки. Трябваше да се оправя. Бам, аз имам неко. Ой, некой ми взела арен кирката, фак. Аз ти ми каза да взема. Да. И тази мина случи. Абе, откъде Гошо в една фията, бе? Пещерата? Да. Ти видиш не е тага на Злати. Его. Не, това съм аз. Аз ти го виждам твоя. Яла! Качай се. И се казва Яла. Яла. Ето го. Обърни се. Видя ли ме? Дай. Как ме гледаш, бе? Аре, идвай. Какво правиш, бе, фак? О, въглища. Ще спута за Чакай, че на мен точно не ти. Его, Злати е долу. Аз ще намеря да младиш вътре през всички. Гошо, ти какво се прави с диманството? С диманството какво се прави? Дай ме кирка. И аз имам даймът меч в мен.
още имам за дърво нещо. Аре, не се забавя. О, да! Чакай, идвам. Идваш ли? What the fuck? Какво? Що ти точно фак? Не, имаше мъгла, някакво такова. Вали, значи... ти. Идваш ли? Уау. Скачай я там. Направо, спокойно, най-високо. Скачай. Умря ли? Да. Бързо, че нещата ще ти изчезнат, бе, фак. Дай ми сега на кипа като следва. Да, идвай, бързо. Пътуваме. Аз още знам къде те оставя. Видя ли? Но ти това пазител викаш, що не е високо? Не. Само, че дори 20 блока нямаше. Повече. Идвай. Ти подмина къщата, бе. Ея, зая. Тя малко изхабра. Не искаш ли дървена? И Не, дървена. не, бе. Но... И само аз като се чупи. Скача. Я да. Пуши главата и виж надолу. Я. Отивай да. Да. Иска да видя пуска. Къде си? Ти отивай. Не, що така, Не, лапи. Намерих лапи. Не взимай ги. Ще ги взема. Мама, лапичката. Не, да. Аре, по-бързо служи. Аз Не, лапичка. не съм взимай. Аре, тук много да изкачи на това. В пещерата? Мамо, лапичка. Отивай. Отивай. Няма да свърши скоро. Маля, ще го папа. Скачай да направя така. Чекай, аз се сети. Няма джампвай, бе. Искаш ли да дойде да джампвай? Бега, бе. Вижте къде са. Така няма да спаваме. Не. Няма диаманти. И там горе да. Да, път тук мина. Що? Пълна с дума. Виж, аз пак мога. Аз ще тръгна там. Някой е близо. Гошо, ти си това скучам. Запиша. Не, как? Тук е това, значи, че Да. Гепи редстоун. Редстоун. Мали, Ябълка. има лава. Аз минам тази лава. Аз трябва да ни давай. Ти се също. Не съм Сашо, дали се казва така. Не спомена за името лава. И Майче, Гьон не се познай кой дявол Сашо скочи като казва. Не така. Това ще е най-гамто същество в света. Да, е факт. Ако има изгледа по Не, бе, пак тук само има друг пусто злато. А диаманти няма. Бе. взимай златото и аз мен за една гола тябълка. Дай за гола тябълка. Yes. Сейчас ако ти направя легионерка. Айде, свърши ми камък. Мама! Забрах да кликна именно. Мамо! Да се Да се радваме. Да се кефим. Дживата сме. Мале. Кой слуша диамет и пише в коментар? Ти слушаш ли? Айде го пуснем.
Аз нямам песни. О, гол. Гол, виж. Тук е обобщен гол. Да. Ако някой имаше диамантена китка, виж тук какво има. Колко? 10 минути. 10 минути, много е. Ако искате спирайте и... Не още. Кой учи немски? Виж, брат, виж, Гого. Ми да, това ще отваливам. Той стари таблети го има. Те тук да. Някой е близо до мен. Аз тук съм за диаманти. Аз сега излизам от пините и си правя някакви яка къща, не може да отивам. Последната живот. Много е тъпо на гложа, бара. Кой е толкова близо до мен? Аз. О, И стига, това си бе! ти. Това си е моите рода там. Виж, Гого, това мачи стои тук. Да, това кой е тук е... Това съм я. Злати? Не! Ти да си на добър. главата. Злати. Горе ме стана къде купата, ми да ги вземи. Аба, да умра. Горе, бе, човек. Не, аз отказвам това. Що? Не знам. Нали викаш, че не се отказваш? Искам Иди са, бе. вземи ги. Ще дойда при теб. Няма се отказваш са. Не ме се отказвам. Ранкирката ти е в теб! Искам си я уния неща. Дървото ти с... Ариана си сами. Злати, ще ме изчакаш ли там, като си? Разкочвам нещо. Ето те, Злати! Моля съм... И честита той, ми лава. О, се върви. Ари, аз си. Джумпинг. Аз да мисля. Хвана съм някакъв мапи, почвам да джумпинг. Джампинг. Сори, брат. Добре. Ще си играеш сам. Да си направим един нов.